Здравейте хора, сега искам само да ви кажа, че е много лошо времето и сега с сестра ще ходим на един рожден ден, обаче стана някаква мешница. Сестра ми в училище не може да се прибере. Преди малко валеше градушка, сега не се вижда много, но по стъклото има капки. Да, и ще трябва... Сега се оговаряме с таксито, там обаждаме се, чакаме за съобщение, майко мила, просто се побъркаме. И само да ви кажа, че ще снимам клип, може би днеска вечерта, късно вечерта ще го снимам и може утре да го качам. И да, това беше информацията за днеска. Добре, чао!